Thank you.
Yüksek yüksek de.
Мистер Галакси, продължаваме специално. Айде, фамилия Янки. Yes, мамо. Айде, ме разлъч. Да ми
sakrio šta osjećam. Ti bi me volela, znam, da nisam ti ta osoba, da moje srce okamena je. I da sam krio šta osjećam, ti bi me volela, znam. Thank you.
сега продължаваме за най-готиния младоженец, за всички негови приятели, една яка талавана оркестра. Айде, Додиес! Продължаваме една хубава песен специално за младоженика и за неговият. Колко браснара са, брат? Двама, трима. Ева, да. Това са само браснари, тарикати. А не може да направим та тарикатската песен, брат. Оригинално искам да направим за всички браснари. Бербери. Хайде. Айде, Агал си. За всички бербери много специално. Агал си. Запърташ и пълбата, взимаш и оцеленото, обича забраненото, каквото и направиш, моя е играта. Тарика, тарика, всички тук са нам това, и за меси тарика, и за тебе всички ги убивам. Тарика, тарика, разпазваме ги, со места на наши, кулига, кулига. Ме си врати доберман. Както те рухавиш ги, всички зори бяваш ги. И пак на маските завърташ и плодата. Сига си оцелемото, обича забраненото. Каквото и да правиш, твоя играта. Хулиган, хулиган, разказваме ги с оркестра галакси. Всички ту са там бърла. И за тебе всички ги убивам. Thank you.
Gledajte restoran, sve ono možete Trata que ele para o teu salão. Ai, Чек на оркестър Гаванси, но специално за най-готиния младоженец. Айде! Яша! Yes,